Ботев марш се пее по текст на стихотворението на Иван Вазов Радецки. То е написано в неговата букурешка квартира около 18-20 май 1876 година. Потикът на Вазов е веста за преминаването на Ботевата чета на Козлодуйския бряг с австрийския параход Радецки, за да влезе в бой с турския поробител. След освобождението народът запява «Тих бял Дунав». Мелодията на популярното стихотворение е заимствана от приспивната руска песен «Спи, младенец, мой прекрасный». По-късно се създава инструментален вариант на марша. Известно е това, че Иван Вазов, вдъхновен, много впечатлен, много би казал възторжен от това, че Христо Ботев е акостирал на българския бряг, че със своите герои, със своите другари е целунал нашата земя. И скоро веднага след това се е разбрало какво се е случило. Иван Вазов изпада във възток и написва «Тик бял Дунав» като стихотворение. В него той знаем тези популярни стихове, за как споделя, разказва историята на това, че Радецки акостира до българския бряг, че Христо Ботев със своята самоотвеженост и респект принуждава капитана да спре на нашия бряг, как нашите четници в една, така би казал, възторженост, очакват да се случи една героична случка, те да бъдат последвани, да бъдат приети от българския народ, от сподвижници и да се получи едно героично, би казал, нашествие срещу османското владичество България. Именно Иван Вазов, създавайки спонтанно тези стихове, те са наистина родени без мъка, без някакво словотворчество. Те са изляти просто от гения на този наш народен поет. През 1921 година капелмайсторът на 15-ти пехотен ломски полк Георги Безов преработва популярната песен «Тих бял Дунав». Маршът добива огромна популярност в цялата страна. За историята на марша научавам от подполковник Ради Радев. Георги Безлов, който е автор на инструменталния вариант на Ботев марш, е капелмайстор във Враца и тамошният дружинен ръководител му заповядва да напише във връзка с честването на Ботевите празници марш. Разбира се, Георги Безлов, като всеки музикант, като всеки човек, който е отдаден на изкуството, казва, че по заповед музика не се пише. Дружинният ръководител съвсем безцеремонно, дали на шега, дали на истина, ние не знаем, обаче го поставя в 3-дневен домашен арест. И му казва, след 3 дена трябва да се написал марш. И така всъщност се ражда Ботев марш, който и до наши дни ние го изпълняваме в инструментален вариант, който марш присъства на всеки български, на всяко мероприятие, свързано с българския протокол в нашата страна, както в армията, така и на национално ниво. Марш малко ли много е взаимствен от мелодията на песения марш «Тих бял Дунав». Тоест, в този марш никога, по начина по който се изпълнява дух в оркестър, никога не е бил предвиден текст, който да бъде изпълнен в инструменталния вариант. Може ли да изпеете разликите? Аз много лошо пея сега. Песения вариант «Тих бял Дунав все вълнува», а инструменталният вариант е «Тих бял Дунав все вълнува, весело шуми». Тоест, съвсем друга е динамиката, нали, на организация на мелодичната линия.
Малко или много в инструменталния вариант някои неща са променени за сметка на доброто изграждане на мелодичните ходове. Сега малко или много инструменталната музика има по-друга организация и логика при самото движение на мелодията, докато в песенния вариант, на който да е песен, било то марш или обикновена песен, се следва някаква логика, в който трябва да се следва логиката на текста. Докато в инструменталната музика го няма този момент, там самите композитори, които са писали, те се съобразят изцяло с организацията, кулминацията на музикалното изречение. Тоест начало на музикалното изречение, кулминация и край. В България и двата марша продължават да живеят в съзнанието на хората. Вие, ако отидете в някои училище и някои деца запеят Ботев марш, ще запеят този песенен вариант, който е първообраза. Те няма как да запеят инструменталния вариант, защото той се изпълнява от оркестри, плото от духови, основно от духови. Има и чувал съм го и за симфонични оркестри, но основното изпълнение на този марш е изпълнено от духови оркестри. Тоест, имаме един инструментален вариант, който е сред нас, имаме един хоров вариант, който се пее от нашите деца и от хоровите в България. Инструменталната музика е по-богата и по-красива, отколкото чистата само песенна музика.